Природонаучния музей, където професор Николай Спасов, който е палеонтолог, разговаря с Десислава Жаблянова. Деси! Да, Милена, тук сме, професор. Професоре, кажете ви сега, вашата наука колко е важна и какво всъщност ни казва тя? Всяка наука е важна, но палеонтологията и палеоантропологията показват миналото на света, миналото на живия свят. И ако говорим за палеоантропологията, безспорно ние хората се интересуваме най-вече от нас самите. Ето защо много от хората бих искали да знаят своето минало преди хиляди, преди милиони години. С кое ваше откритие последно се гордеете, сте направили? Вие е свързано с нашата праистория. Ако говорим за човешката праистория, с международен колектив описахме новият род Данувиус, живял преди около 11 милиона години в Германия, който показва цялата първична локомоция, начин на придвижване, който е бил характерен за тези човекоподобни маймуни и които показват и първичното двуного придвижване, макар все още по дърветата. Но може би най-интересното е изследването, което направихме и което показва, че най-вероятно грекопитекът, една човекоподобна маймуна, дори бих казал по-скоро пред човек от Балканите, по една долна челюст от Гърция, един за сега от България, показват, че това са първите, които тръгват в посока към човека, макар и много отдавна преди 7 милиона и 200 хиляди години. Като се върнем назад, колко тогава е бил дълъг живота, колко е била средната продължителност? Това никой не може да каже. Със сигурност те са живяли по-малко от нас. Вероятно, ако древният човек можеше да живее в нашите условия на живот и можеше да използва тези медицински услуги, щеше да живее горе-долу колкото нас. Но когато казваме, да речем, че неандерталците са живеели около 30 години, а между тях са намирани и старци, впрочем, това означава, че те просто не са можели да доживеят, понеже болести, диви животни, тяхните междуособици и войни са ги взимали рано от този живот. С тях и с Денисовия човек, колко е близо развитието ни като цяло? Денисовият човек всъщност е много по-близък до неандерталеца, отколкото до нас. Да кажем, че те са братовчери с неандерталеца. Все още много малко знаем за Денисовия човек, но неандерталците, той и Homo sapiens, нашият вид, изглежда имат общ предшественик на около милион години. България и Балканите, колко е важна за развитието и за това да научим още повече от нашата праистория? Балканите и България се оказват изключително важни. Не само човешката цивилизация тръгва като че ли от Балканите, но последните изследвания тук по нашите земи и в България включително показват, че находките, намирани тук, са изключително важни, за да осветлят някои много важни моменти в нашата еволюция и история. Например, първите човешки заселници от нашия вид, успешни заселници на повече от 45-6 хиляди години, които са намерени у нас в пещерата Бачокиро. Тези находки, за които споменах, грекопитекът, който би трябвало да бъде първият предчовек, и изглежда, че от него почва цялата човешка еволюция, която се прехвърля малко по-късно поради климатичните изменения към Африка. Тук при вас всеки може да дойде и да научи се нови и нови неща. Това е верно. Това е верно. Разбира се, нашата експозиция не може да се сменя така бързо, че да представя се нови и нови неща, но все пак имам повод да ви кажа, че най-долу в лоето ние имаме една нова изложба. Непоказаното до този момент от палеонтологическите богатства, и там може да видите на това, с което сме се занимавали през последните години и колко е интересно то за историята на древния свят. А какво ценно нещо можем за днешния човек да научим сега от изследванията, които са правени преди за нашите прародители?
Тук бих искал да кажа, че в момента изследваме една бедрена кост на същия този грекопитек, която, както изглежда, ще покаже много важни неща за начинът на неговото придвижване и за това, че като че ли от него започва двуногото придвижване и изправеният стоеж. Но си мисля, че изследвайки древният свят и древните хора, ние усещаме, че благодарение на тях ние съществуваме днес. Те са имали силата, волята, нужните приспособления, за да можем ние да съществуваме след тях. Тоест, те са дали поколенията след себе си. Дали ще успеем ние да направим същото за бъдещето? Това е големият въпрос. Хората... Добре, благодаря ви. Който иска, може да дойде тук и да разгледа и да се информира, разбира се. Това е от нас. Сега, колеги, към вас.